Добър вечер, дами и господа. Ето финалистките многобой при жените. Очаквахме малко по-елегантно тук минаване, но хайде, уморени сте от този ден. Сега очакваме усмивки на стълбичката. На първо място Лаура Трац, Левски Триадица. Втора Румина Радева, Чар ДКС. Трета Анна Шивачева, академик. Четвърта Мария Марева, Олимпия. Пето място за Симона Иванова, Грация 2007. Шеста Натали Маринова, академик. Седма Михаела Савова, академик. Осма Яна Попова, Левски Триадица. Ще награди Рада Вражева, международен съдия на България, от най-високата категория. Искам да кажа, че Яна Попова подкрепя всички гимнастички с бурни ръкопляскания сама днес, а вие ми ръкопляскате. Хайде по тези момичета повече, това не е достатъчно. Добре, толкова сте заслужили момичета тая година.